Добър ден, приятели, от нашата агенция за недвижими имоти. Днес имаме удоволствието да ви представим 4-стаен апартамент, 3 спални, хол и кухня, 2 бани, които можете да разгледате на 360 градуса, едната с вана, гледка море с просторна тераса. Също. Това е от спалните помещения. Квадратурата е 176 квадратни метра. Просторен. С просторни спални помещения. С красива гледка, с просторен хол. В момента влизаме в третата спалня. Гледката към море. Прекрасна е. Ето тук може да видите и просторната тераса. Гледка планина. Страхотен апартамент. И да можете да си го позволите. Успех от нас и много настроение.